Бичника, но Атинка Бич. Моля ви се, Господи, минуто, третото някакви изкъсам. О, жалко, ето ти му това. Благодаря ти, моето младо момиче. Махай само! Какво искаш, аз съм над теб. Ти нямаш пари, бе, махай само. А ти имаш ли, бе, погледни? Благодаря ти, дай ми пари, че ми трябва, моля те. Махай само! Малко изкупи чехлички, бомбони. Благодаря ти, моля ти, ми дайте цунка, батко, дай. Благодаря ти, батко, много те обича. Благодаря ти, батко. Много ми помогна. А ти какво ми помогна? Той е щастник. Аз отивам да се взем техните чули, батко. И му вземам техните. Батко! О, батко! Там ще се повтарям. О, батко! Не, батко! Може ли направи да качи пари, батко? Много пари, ето ти, матка. Благодаря ти, батко! Много обичам, батко! Нови дрехи и взети това някак си. Нови пътъци ми трябва, това не е проблем. Чакай, искам да изкажа, чакай. Какво батко? Без искам, чакай. Даваш ми 5 лева, батко. Много обичам. Батко! Благодаря ти, батко, за почерпатката. Много ти обичам. Амин, батко. И брати, та втори път да не правиш така, брат. На, бе, си иска да прави. Добре, брат, не Аз ще трябва да знам. На следващата сутрин. Татьо, ти имаш ли пари? Да, бе, имам, бе. Колко, я? Имам пари, бе, спокойно. Айде, скупи ми се лимонада, айде. Лимонада. Чекам ви, айде. Може 3 лимонада? Едно, ето. Мерси. Благодаря. Ето, вземи парите. Айде, чао. Чао. Приятно ми беше. Ба, пускахме оня Иванчо, сега какво спеме, брат? Не знам, брат, аре да целя тук в пъща. Приятели, какво става? Какво става, брат? Малко не бе. Какво става, брат? Какво става? Нямаш пари? Мамо. Имаш ли пари? Аз съм 40 цента, ма, брат. Ето. Чехли. Купи си чехли, бобони. Имах аз просто да мама нямам. Излезам без пари. Айде, чао. Купи си ядене. Чао, айде. Благодаря. Нов ден, ново късмет. Така. Тук има чакай да се пием си. Здрасти. Може, колко пари струват те чехли? Безплатно, защото си беден. Няма нищо. Ето ви ги. Твоите чехли са стари. Тези са нови назад. Това не е ли оня, дето ме бива? Чай! Това не е ли старето, искаше да ме бива? Ти ония път той искаше да ме биеш. В кеф? Ама ти бе! Защо съм я взема, мандалите? Това може да го разрешите с разговор. Започна с кеф. Сега го зизва. А ти бе на кой? На ванката, бе. Брат, днес ще на сватба на Теди и на Христо, айде да тръгваме. Да, брат, Айде. Брат, днеска сме на сватба, дай да ходим горе. Айде, добре. Ей, хора, много изморително беше вчера на тази сватба. Да. Айде, дайте
Ciao, prijatelji. Ciao, ciao. Sono fresco corone. Ik of moeder zijn. Samo mi mada na mene mokri. Ne dejte s telefonom. Cadê que dar Roberto! Then it's a Barbie girl. It's like a beauty girl.